Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването Говорим с професор Мемерски по Код Health TV, единствената здравна телевизия в България. Темата на деня ще бъде иновации в пластичната хирургия и имам щастието и радостта експертите в тази сфера да ми гостуват. И това са доктор Калоян Денков и доктор Димитър Димитров. Като доктор Калоян Денков е пластичен хирург, а доктор Димитър Димитров, без него не можем в пластична хирургия, той е анестезиолог. Добре сте дошли. Благодарим. Добре заварен. Малко да ви представя на нашите зрители. Първо към доктор Денков. Вие сте, сега вашата майка е гурото на как да му река, на естетичната дерматология. Добре, обаче вие не сте дерматолог. Кажете ни малко за как получихте вдъхновението да станете хирург, който на практика е конкурентна сфера на тази на майка ви. Първо искам да благодаря на Код Health TV за поканата. За мен е чест отново да съм тук. Ами, аз не съм го крил никога това и съм го казал и в други мои интервюта. Основна роля в моята така насока и развитие в пластичната хирургия има моят двойчо, доктор Елюстиянов, който също е пластичен хирург. И всъщност, когато бях в тинейджерските си години, все още бях неориентиран какво искам да кандидатствам за след гимназиалното си обучение като студент. И той по това време се прибра от чужбина, специализираше в чужбина. И като тинейджер това ми се струваше много така атрактивно да работиш с красиви дами, да ги разкрасяваш още повече. И да, там се зароди интереса основно. Значи войчето и токсичната мъжественост. Може да се каже. Иначе съм израснал просто в лекарско семейство и винаги така покрай мене е имало. Да, това е стереотип, който. Да, този стереотип. Аз за това ви попитах. Пък сега малко да попитам и доктор Димитров. Сега обикновено те стоят зад кулисите, анестезиолозите. Повече от светлината отива към, в нашия случай, към пластичните хирурзи, обаче без тях не можем. Абсолютно. В последно време има тенденция, все пак се интересувам и чета и следя, че анестезиолозите започват да са, както и медицинските сестри, нещо да не подостигат. Но исках да попитам така по-в личен аспект, доктор Димитров. Вие пък как избрахте да бъдете анестезиолог при условие, че вие стоите в тъмната част на сцената? Ами, честно казано, да избера... честно казано, да избера анестезиологията ме насочи спецификата на тая специалност, защото тя е многопластова. И ние се занимаваме с абсолютно всяка част от човешкото тяло. Ние трябва да сме подготвени и в кардиологична насоченост, и в неврологична насоченост. Ние поддържаме жизнените функции на пациента през цялото време, по време на анестезията. Сега има една забуда, че анестезиолога трябва да те приспи, да те събуди. Но това е изключително малка част от моята работа. Основната ми работа е аз да поддържам пациента в идеална кондиция. Тоест аз да поддържам неговите жизнени функции. Сърдечната дейност, бъбреците... Да, защото при една операция не му се случва случайно да абсолютно се надраска с точно остър така предмет. Баланса на течностите и така нататък. Тоест, ние трябва да разбираме от доста така широк кръг медицински специалности и по време така на моето следване не можах да си избера една. Беше ми интересно всичко. Беше ми интересна и кардиологията, и неврологията, и нефрологията. И може би някакси тази специалност така събираше много неща в себе си. И всъщност тя не е само анестезиология, нали? Цялата специалност е анестезиология и реанимация. Тоест ние се срещаме с най-тежките случаи от всички други специалности. Така че това ме привлече на там. И с времето така имаше един момент в мене, в който нали, така, една мъжка чест, нали, аз съм на заден план, така малко имах един такъв тормоз в себе си. Но с опита осъзнах, че всъщност ние сме единствената медицинска специалност, която се поставя в услуга и на пациента, и на хирурга. И общо взето добрите анестезиолози гледат да осигурят комфорта и на пациента,
и на хирурга. И тук мога да добавя, докато в неговия случай той не е могъл да си избере точно една специалност. Аз пък от самото ми започване на следването на медицина знаех, че искам да бъда пластичен хирург, защото нали, от тези мисли бях повлиян преди да започна да следвам изобщо медицина. За щастие и двата... Съответно, смятам, че събрахме един така много добър тандем, защото аз съм изключително фокусиран и насочен в своята дейност, а той ме допълва много добре, като... Осигурява комфорта. Осигурява комфорта на пациентите и не само.